Супа от наденични клечки. В Дания имаме такъв израз. Да направиш супа от наденични клечки. Това е малката клечка, която се слага в края на наденичката. Но какво означава този израз? Кого друг да попитаме, ако не мишките? Нашите остатъци за тях са пиршество, а и точно днес те ще организират годишния си банкет. Госпожице кухненска мишка, мухлясал хляб, гранясало парче бекон, краве мляко, вкиснато 3 седмици. Още един прекрасен банкет. И още един край от наденичка с наденична клечка. Откъде я взехте? Един стар приятел, разказвач на приказки, Ваше Величество. Не, някой много близък, надявам се, защото след днешното тържество смятах да се оженя за теб. Разбира се, ако беше принцеса... Като заговори за това, наистина е време да избереш от 3 истински принцеси. Нали за това ги поканих тук? Не може ли да говорим за друго, майко? Съжалявам, скъпи, трябва да избереш тази година или да отстъпиш короната. Знаеш какви са правилата. Добре. Уважаеми гризачи и почтени вредители, реших да избера бъдещата си кралица чрез конкурс. Нали знаете приказката «Супа от наденични клечки»? Тази, която ми намери рецепта за тази легендарна супа, ще стане моя невеста. И съобразно нашите древни правни ръкописи, кралските конкурси трябва да са отворени за всички, независимо дали са с синя кръв или обикновени полски мишки. Нали, принцесо? Ами да, сър. Такъв е законът, но... Добре. Тогава обявявам конкурса за открит. Дами, коя ще е първа? Аз? И така, първата принцеса Мишка се запътила на север в търсене на рецептата, която поискал кралят Мишок. Търся една рецепта, защото искам да направя супа от наденични клечки. Супа ли каза? От наденични клечки, значи? Не, никога не съм чувал за такава. Не е по нашите места. Не. О! Добра луна, странна лейди Мишка. Знаете ли, че това е точно нещото, което търсим? Ще ни го дадете ли? Моята наденична клечка? Необходима ми е за специалната мисия, но мога да ви я дам назаем, ако искате. Значи така се прави русата. Мила госпожице Мишка, вие проявихте доброта, така че ние решихме да ви изпълним едно желание. Аз искам само да знам тайната на приготвянето на супа от наденична клечка. Нали? Току-що ви показахме. Взимате скромната клечка от края на наденичката и я използвате, за да направите нещо прекрасно.
Това означава супа от наденични клечки. Но аз се надявах на рецепта за самата супа. Аз трябва да отлитам. Но за да не си тръгнете с съвсем празни ръце... Довиждане, госпожица Мишка. Дните изминали и първата принцеса Мишка се върнала в двора на краля Мишок. Не можах да намеря такава рецепта, Ваше Величество. Може да не мога да направя супа от наденични клечки, но вижте какво научих. Виолетки! Аз съм алергичен към виолетки. Следващата. Като не знаела откъде да започне, разумната втора принцеса Мишка се допитала до мъдрата си стара баба. Супа от наденични клечки, а? Тогава стани поетеса, мила. Поетите измислят всякаква храна за ума. Даже от най-малката идея. Поетеса? Но как, бабо? С мъдрост, въображение и чувство. Обиколи света и си набави тези неща, мила. Това ще е достатъчно. Тогава ще стана поетеса. Сега отиди при мравката, тя ще внесе малко мъдрост в теб. Дошла си на правилното място, принцесо, защото ние, мравките, сме най-мъдрите и най-добре организираните създания на света. Виждаш ли онзи тромав дебелак там? Никой няма да му помогне, защото всяка мравка е научена да мисли само за две неща. За себе си и за това как най-добре да направи каквото аз кажа. При кога да отида, за да внесе мъдрост в мен? При мен, разбира се. Аз съм източникът на всичката мъдрост тук. Разбирам. Да, много благодаря. Мъдростта има вкус на пиле. След като беше поела мъдростта в себе си, принцесата се запъти към горската нимфа в търсене на въображение. Взето от крилото на моя верен другар, самото въображение, перото на поета. Нали нямаш нищо против? И накрая, за да може буквално да вкара чувство в себе си, тя се върнала в библиотеката и изгълтала всички любовни романи. Първите няколко глави бяха страхотни, но краят имаше нужда от сол. Най-после се върнала в двора на краля Мишок. И така, Ваше Величество, тайната за правене на супа от наденични клечки съм аз. Защото аз съм специална поетеса. И мога да сготвя прекрасни истории и песни, като тези. Следващата. И така, третата принцеса Мишка отпътувала за другия край на града. Стига, деца! Не сте гладни. Нахраних всички ви по-рано, така че стига сте правили супа от наденични клечки. Супа от наденични клечки? И тя се покатерила, за да научи повече. Ехо, някой тук не спомена ли супа от наденични клечки? Здравей ти! Аз съм бухалка. Децата ми и аз ядем картици, полевки, земеровки и мишки. О, добре, какво съвпадение? Защото аз съм много странен вид мишка. Ядяща бухали.
Не вярвам на нито една дума, госпожице Мишка, но се възхищавам на духа ви. Елате да ви запозная с децата. Заповядайте. Принцесата помогнала на бухалката да подготви децата за живота навън. О, това гаделичка. Не, деца. Първо хващате с ногтите, след това забивате клюна. В замяна на това, бухалката казала на мишката всичко, което трябвало да знае за правенето на супа от наденични клечки. В кралския двор, третата принцеса казала на краля всичко, което била научила. И така, Ваше Величество, истината е, че такава рецепта всъщност не съществува. Това е само израз, който означава всичко и нищо. В зависимост от това как се използва. Което означава, мисля, че целият този конкурс е бил супа от наденични клечки. Така, сега ще трябва да избереш невеста или да се откажеш от трона. Добре, майко. Предполагам, че мога да взема някой да ми върши канцеларската работа. Чакайте, Ваше Величество, тя греши. Има рецепта. И аз я знам. Знаете ли я, госпожица кухненска мишка? Тогава трябва да ни я покажете. Всъщност, за нея трябват само 3 съставки, сър. Първата е вряща вода. Втората, разбира се, е наденична клечка. А третата е, дете, кажи я. Опашка от кралска мишка, госпожо. Слагате опашката си във врящата вода, оставите я да поври около час-два и се получава най-вкусната супа, позната на мишия свят. И сте сигурна, че трябва да е опашка на кралска мишка? О, да, Ваше Височество. Само вашата или на кралицата майка стават. Добре. Аз лично приемам думите и на доверие. А вие, майко? Ами... Да, добре. Ние само искахме да знаем рецептата, нали? Не искахме да я опитваме. Напълно съм съгласен, майко, което означава, че госпожица кухненска мишка печели конкурса. Хитра госпожица кухненска мишка, ще станете ли моя кралица? С удоволствие, сър. И кралят се оженил за кухненската мишка. И до ден днешен мишките по света спорят какъв ли е вкусът на тази супа от наденични клечки, която общо взето е супа от клечките на наденичките, не мислите ли? Филмът е подготвен за излъчване от Андарта Студио.